сте на Vivo CDM на YouTube. Днес ние ще играем Ая, както виждате. Ще започнем от Батеон, после ще отидем в Ultra Find и Normal Find. Аз се пиша Иванчо. Да. Четвет, той се пише Жорко, там долу, 5000. Вижте неговата смотана къщичка. Която е по-готина от твоята. Да бе, по-готина не ме интересува. Имам логото на смъртта. Да, ще добия. Хайде да легнем малко да спим и след това. Аз отивам да се бия при нещо си, за да имам трол. Чакай, ще написах нещо скапано в чата. Анди. Ще се бия за токен Нуга. Старт. Днес ще се бием за Нуга. По-късно. Вау! Я след мене. Тук се бил Нуга, хилпай. Чакай. И трепа тук, за да мина Нугата. Към кое, човек? Ами, готови се при мене. Иде, виж от там, където пише Token of Nougat. Сега тук трябва 50 пъти да се бия, за да ти е някъде. Така, дай да започнем с нещо малко. Не, човек, не мога, трябва да се бия за токен. Може би после. Хора, ще се Я видя. кажи къде? Я кажи името на това, аз ще се телепортирам. Ами, Tokens of Nougat. Наконена Join Tokens of Nougat. Защо ми показва, че там Антон good to player in work zone. Ами да, защото ти си написал гото. Добре, и аз се тъпай само при мен. Ти тъпо. Добре, хора, аз ще паузирам. И хора, пак се върнахме. Сега ми много тъпо. Айде бе, не искам повече да се бия. Искам само готин клас. Аз имам един готин клас, който не знам как съм спечелил, защото ми го дали. Но ще питам моя приятел да ти дам. Но сега да започнем с клипа, защото се върна на хората, не им се слуша за нашите простоти. За твоите пусти. С каквото... Писна ви! Ако искате, можем да започнем с слаб герой. За по-слабите, но ще започнем с силните, защото са повече. Да. Така, Иване, в... Малко ще се забавя. После си отпускам края. Ще взема ако ще направя, не знам. Така, той като се забави, ние отново ще пуснем песента. Хора, тъпо ми е, дайте ми прехло. Мисля, че я знаете какво те имаш и сега ще я пуснем за 10-20 секунди, за да се... След това ще продължим с клипа. Oh man, so we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, diamonds tonight. Heads up.
виждате, много ми е скапано времето и ми се иска да спам, но се бази. Добре, аре да почваме с чудовищата, защото вече ме не виж. И мене ти ме не виж, и мене ти ме не виж. Айде де, давай. Първо ще започнем с едно слабо, силно крашите. Да, хора, ще започнем спокойно. Ще има най-пред си... Да знаете, просто не знам. И Така, крашите не са много силни, но не са много слаби. Кръвта им е долу-горе силна, долу-горе слаба. Искам да ви кажа само, че за силните ще има после, така че го гледате как се бие това биче. Така че ако искате да изгледате екипа, гледате го. Ако не искате, проверете напред към частта на силните. А слабите, ако са слабо силни, ще направим, ако са някъде към 15-20 левел. Ще си дадеш ли за малко профила? О? Ще си дадеш ли за малко профила? Не. Айде, само се бия. Няма бе. Гато жена. Приел да си клипа. Ами да. Ма ти не правиш истински клип. Искаш да те го пратя, бе. И това е, хора, за днес. Ай, чао, ще има нова поредица, втори епизод. Ай, абонирайте се за мен, ако искате. Ай. Ако искате да